Кого е най-популярното червило на пазара в момента? Това е именно Black Honey на Clinique. Всички го харесваме, но не ни харесва особено много неговата цена. Така че сега ще ви покажа бюджетна алтернатива, която е спрягана за двойник. Аз не твърдя, че е реплика или двойник, но твърдя, че крайният резултат наистина е доста близък. Говоря за този продукт на Maybelline Lifter Glaze 008. Ето така изглежда. На пръв поглед е доста тъмен, обаче като се нанесе цвета е доста по-транспарентен. Твърди се, че Black Honey отива на абсолютно всеки тен, на абсолютно всяка кожа. Нека да видим как стои този балсам на Maybelline. Сметнам, че цвета е много красив. Ето вижте отново съпоставка с Black Honey, който ето тук. Сметам, че балсама стои много добре и цената му също е доста добра. Също така допълвам, че стои доста леко на устните, не лепне и е много комфортен за носене.